Здравейте от modulbay.com. Днес ще ви представим дистанционния модул за управление на гаражни врати, осветления и други с интернет управление. Модулът се състои от главен модул и две дистанционни управления. Той е двуканален, захранва се на 220 волта. Има две релета с сухи контакти. Първо ще покажем как се записват дистанционните управления. Има три бутона. Първият е за канал 1, втория е за запис на канал 2, третия е Reset бутон. Записа на първия канал става като натиснем бутона. Изчакваме да светне диода, синия. Също така втория канал натискаме втория бутон, изчакваме да светне втория бутон, натискаме втори бутон. Както виждате, двата бутона са записани за двата канала. Същото правим и с второто дистанционно управление. Бутон 1, изчакваме синия бутон, натискаме бутона, втори бутон, изчакваме синия диод, натискаме втори бутон. Така се записват дистанционните управления. По-интересно е как става интернет управлението. Това става като използваме апликацията Smart Life. Има три режима на работа на дистанционните и на модула. Това са моментен режим, тригерен режим и превключващ режим за управление на гаражна врата. Ето виждате първи бутон. В момента е на тригерен режим. Включване на втори канал. Също правят и дистанционните. Ако искаме да минем в моментен режим, влизаме в таймер. Бутон 1. Инчинг. Задаваме продължителност на импулса. Фабрично е 2 секунди и ползваме слайдера на включено. Същото правим за бутон 2. Режим инчинг. 0,2 секунди. Слайдера. Така. В момента включваме всеки канал за 2 секунди. Също прави и от дистанционното управление. Другото дистанционно. Така. Ще изключим този режим. За двата канала, за да покажем третия режим, който е за управление на гаражна врата. При него, при натискане на единия бутон, се включва едното реле за управление на вратата нагоре, а при натискане на втория бутон се изключва първото реле и се включва второто реле за обратната посока. Това е така наречен Interlock режим. Влизаме в Settings, Interlock и добавяме двата бутона в този режим. Switch 1 и Switch 2. Даваме Save. В този режим, както казахме, ще се включи едното реле за посока нагоре. Като натиснем втория бутон, се изключва първото реле и превключва посоката обратно. Същото правим и с дистанционните управления. Те автоматично се записват в този режим, който сме задали през апликацията. Разбира се, има и други настройки. Таймер. Тук може да зададем Schedule, т.е. в таймера може да зададем кога да се включи модула,
да ни дигне гаражната врата, да я свали. Също така, ако управляваме осветление, може да зададем таймер в колко часа да се включи осветлението и да се изключи. Има и режим рандъм, т.е. по случайен начин да се включва осветлението, когато ни няма вкъщи, за да заблуди евентуални крадци, когато, разбира се, управляваме осветление. Това беше всичко от нас за днес. Приятели!